Понеделник. От новина в Международната хроника, разкритията от Pandora Papers се превърнаха в шумен скандал у нас. Първо, чухме името на единия български политик с офшорни фирми. Става въпрос за Делян Пеевски. А после и го видяхме в ДАНС. За какво са използвани вашите телефони? Вчера всичко. Ма вие защо ме бутате, госпожа? Успокойте се. Айде малко разстояние, има грипна епидемия. Според международното журналистическо разследване, Делян Пеевски е свързан с три офшорни фирми. Сайтът Bird.bg показва документ от 2013 година с името на Пеевски, като директор. Тогава той е депутат, а за ден и шеф на ДАНС. При срещата си с журналисти пред Агенцията за национална сигурност тази седмица, Делян Пеевски не отговори на въпроси, но предишния ден изпрати писмо с позиция, че, цитирам, винаги е бил изряден. Въпросните дружества са изцяло дъщерни на дружество, в което имам пряко участие и което е надлежно декларирано, като всякакви различни интерпретации са изцяло неоснователни и манипулативни. През 2013 обаче Пеевски декларира 17 000 лева в банка, но не и фирми. През следващата година също. Едва през 2015 бившият депутат посочва свое участие в фирми. В позицията си до медиите Пеевски заявява, че тези дружества нямат активи и не са сключвали сделки. Разследването Пандора показва, че Пеевски е собственик и на дялове за 100 000 долара във фирма, регистрирана на Сейшелите през 2016. Българските журналисти в разследващия екип информираха, че и майката на Пеевски, Ирена Кръстева, има сметки в Швейцария. След това обявиха и втория политик, Николай Младенов. Бившият военен и вътрешен министър от първото правителство на ГЕРБ е регистрирал офшорна фирма на Сейшелите през швейцарски посредник. Фирмата е учредена няколко дни, след като Младенов започва работа в ООН, но не я е декларирал. Пред Bird.bg Младенов обяснил, че тази фирма никога не е извършвала дейност. През 2013, след края на мандата, реших да започна свободна практика. Ново начало. За целта реших да регистрирам фирма, чрез която да работя. Свързах се с швейцарски финансови консултанти и започнах кореспонденция с тях. После получих оферта от ООН и плановете ми се промениха. В отговор на разкритията, службите у нас обявиха, че започват проверки. ДАНС, данъчните и антикорупционната комисия искат пълна информация от консорциума с разследващи журналисти, направил разкритията. Точно така се случи и през 2019, но не след международен, а след скандал у нас. Прокуратурата се заема с офшорките и сметките в чужбина на властта. Главният прокурор поиска от службите цялата налична информация. Тогава главен прокурор е Сотир Цацаров, а искането му идва след скандала с апартаментите на властта, купени на занижени цени и призива на Румен Радев за присъди за корупция, конфискация и връщане на пари. Както се ровят в кофите за буклук за контрабандни цигари, е време да се заровят и в задграничните офшорни сметки. Тогава резултати от проверките се очакваха след 2 месеца. Но за тях чухме 2 години по-късно от служебния вътрешен министър Бойко Рашков. През юни Рашков обяви, че прокуратурата бави изясняването на въпроса с имуществото на 38 политици и магистрати. Там има материали за един доста високо поставен прокурор и за неговата съпруга, доколкото ми е известно. Напълно съм наясно, че един такъв прокурор няма да поиска да се публикуват тези данни, защото в противен случай ще възникне въпроса и за него самия. В отговор от прокуратурата разпространиха информация как е протекла проверката и извода, че нарушения няма. А в началото на 2021 от друго международно разследване OpenLux с партньор в България сайта Bivol научихме, че синът на конституционния съдия Константин Пенчев има 1 200 000 лева в сметки в Люксембург. А политикът Александър Томов е краен собственик на фирма с активи за над 6 милиона евро. А първият трус у нас след международно журналистическо разследване е през 2016-та. От досиетата Панама излизат имената на Николай и Евгения Баневи. Там ние осъществяваме реална дейност. От това тази дейност е извън България. Няма нищо общо нито с българското законодателство, нито с българския бизнес.
Тогава научихме, че и оръжейният търговец Петър Манджуков се свързва с фирма, регистрирана на британските Вирджински острови преди 15 години, която в последствие прехвърля на съпругата си. Както Николай Младенов днес, така Петър Манджуков тогава обяснява, че фирмата не е имала дейност и той е забравил за нея. А държавата и тогава обещава действия. Относно предприемачите, напомням, че да оперираш в офшорна зона не е забранено от закона. Но, ако това е довело до неплащане на данъци в България, НАП трябва да се вземе. И реакция ще има. Последвалата реакция не води до разкритие за нарушения. Николай и Евгения Баневи са арестувани 2 години по-късно, по друго обвинение. А как ще завършат проверките, които службите започват днес –